Лаборатории в България са се организирали да правят бързи тестове на пациенти за COVID-19 и да качват резултатите в специална публична платформа. Така вече се броят онези, които са се срещнали с коронавируса и са образували антитела срещу него. Но техните първи резултати са напълно противоречиви на официално обявените за онези тествани 1016 полицаи. Началникът на Националния оперативен щаб, генерал Венцислав Мутафчийски, обяви, че само 7 полицаи от тях са носители на антитела. Това прави 0,7% от всички полицаи, изследвани с бързи тестове, докато само в една малка лаборатория, в един медицински център в Плевен, при 136 тествани пациента, 10% от тях са се срещнали с коронавируса и са изградили имунитет срещу него. При това те или не са разбрали, че са болни, или са били само с леки симптоми. Разбира се, че числото 136 на изследваните пациенти е ниско, но броят им расте всеки ден. Група лекари в България от диагностичните лаборатории отправят призив към властите. Моля, поискайте нашите лабораторни изследвания, за да видите пълната картина на разпространението на вируса COVID-19 и тогава процентът на смъртност в България би станал по-нисък. Доцент Емилиана Конова, клиничен имунолог, вече има идея и платформа, в която се обобщават данни от няколко лаборатории. Когато ни кажат, че след 2 седмици пристига адът, защо е важно това? Това е важно, за да знаем къде всеки от нас ще бъде в този ад. Тоест, ние вече срещали ли сме вируса или не. Самите ние имунолози те първо го изучаваме. Това е нов вирус за всички, знаем го вече това нещо. Ние трябва да знаем нашата имунна система как реагира, как се държи. Има ли безсимптомни пациенти, има ли такива, които вече са го изкарали, има ли вече някакъв, началото на някакъв имунитет в обществото като цяло. Това до сега е напълно тъмна картина. Никаква информация няма за това. До вчера имахме 136 души за изследване. Те от Плевенския регион ли са? От Плевен, да. Те са от Плевен. Какви бяха тези хора? На първо място здравни работници. Много от нашите колеги и лекари искат да видят дали вече са били в среща, дали са го изкарали. Това е първата голяма група и ние наричаме рисковата група. И тя трябва да бъде таргетна група, нали, според мен, в всичко това, ако започне по-масово да се прилага. Втората група, това са хора, които от януари насам са изкарали някаква инфекция, свързана с респираторни проблеми, с температура. Знаете, че имаше и друг грип. Те е възнадеждата. Дано съм го изкарал и може би това ли беше. И се оказва, че при някой беше това, защото вече има изградени антитела. Като добавим и тези върнали се от чужбина през последните 3 месеца. Точно така. Имаме и хора, които са се върнали, те са изкарали своята карантина, здрави са. Но въпреки това, с надежда, аз бях, особено в Англия имаме, в Италия, аз бях там. Дали не съм го изкарал вече и дали нямам имунитет. Какво показаха резултатите? Резултатите ни показаха, естествено. Само да ви питам, какви тестове използвате? При толкова много приказки за бързите тестове, вие какви използвате? Ние използваме на американската фирма Acrobiotech бърз тест за определяне на IgG и IgM антитела срещу коронавируса, като те имат IVD сертификат, т.е. много е важно сертификата на тестовете за това, че той е надежден. С този тест какво установяваме? Установяваме, че естествено големия процент, някъде около 90% да кажем от хората, които са изследвани при нас, здрави, безсимптомни към момента, те нямат антитела. За съжаление, както казваме, резултатът ви отрицателен, нямат антитела. Хванахме обаче хора, които са положителни по двата имуноглобулина. Тоест, вече една част от тях имат само имуноглобулин G, което означава имунитет, създаден. Такива, които имат и IgM, и IgG, т.е. те се намират някъде в средата на една безсимптомно протичаща в момента инфекция, и такива, които имат само IgM, без да имат симптоми, което би означавало или това е в началото и преминава, започва нещо безсимптомно, или, това ще го докажем обаче, ще проследим във времето,
може да се окаже, че ИГМ също дълго време може да запази своята имунологична памет. Много лаборатории в България започнаха тези тестове. Идеята каква е? Всички ние, работейки с тези тестове, да събираме информацията, защото така бройката на изследваните хора става много голяма. Това ни дава възможност ние да проследяваме имунния отговор, защото хванахме пациенти, които са имали много лека клиника. Тя е много сходна, нали, цяла фамилия. Проследихме едно семейство, което нито е било хоспитализирано, нито е доказано чрез PCR, но с много характерните симптоми. Добре, че те са се самокарантирани и там вече видяхме как добре се разгърнаха във времето и ИГЖ, и ИГМ комбинацията. След това остана ИГЖ и тук ще покажа ето на една от големите световни консултантски фирми McKinsey & Co., които се базират на данни на СЗО и на Центъра за контрол на заболяванията, на много проучвания, какъв голям процент е на безсимптомните пациенти или много леки и колко е важно ние да ги хваниме с тези тестове. Защо? Първо, за да ги ограничим. По този начин ние може да ограничим разпространението, тъй като те ще бъдат карантирани дълго време. Те ще бъдат насочени за PCR изследването. Но това ни говори много и за самата клиника на заболяването. Успокоението идва от леките форми, от безсимптомните форми. Това ще промени данните и за смъртността. Всъщност ще се окаже, че тя не е толкова висока, защото ние сме изпуснали редица безсимптомни. И тъй като знаете кога започна декември месец за първи път в Китай, обаче януари, февруари, март, колко българи се прибраха от чужбина, нали? Те просто бяха карантирани, те не бяха изследвани. Имахме пациент, завърнал се от Италия, нали, сега през февруари месец, бил близо до Бергамо. Той си положителен на ИГЖ, съвсем леко изкарал нещо, но този човек вече е спокоен за себе си. Тоест, намаляваме паниката и стреса. Една от лабораториите в Плевен предложила резултатите си от бързите тестове на РЗИ и Плевен, но от РЗИ и Плевен отказали да им вземат били резултатите от бързите тестове за изградени антитела. Доктор Гарев, добро утро. Ало. Исках да ви попитам, защо РЗИ и Плевен е отказало да вземе едни проби от лаборатории на изследвани хора за антитела? Честно казвам, сега ме изненадвате. Защо сте отказали всъщност да приемете такива хора с антитела, защото това показва разпространението? Не, защо сте отказали, защото казвате, че ме изненадвате. Ние не сме приемали каквото и да било от никого, защото никой не ми е предлагал нещо такова. Пък и другото нещо, ако някой ми предложи, би трябвало да ми го направи официално. Добре. Тоест, вие ще приемете тези резултати, за да изясните картината в Плевенския регион? Окей, няма никакъв проблем. Добре. Тръгваме и към Русе, за да се срещнем с момчетата от една фирма в IT сектора, които безвъзмездно са създали тази платформа за резултатите от бързите тестове, а и те я поддържат, също пробоно. Тази система е предназначена за лаборатории, лицензирани лаборатории, които правят тестове за новия коронавирус. Говорим за бързи тестове? Бързите тестове, но има вече възможности за по-бавните PCR тестове, които са. Така че в момента правим и тази възможност да има абсолютно всички видове тестове, които могат да бъдат направени за коронавируса, да са вътре. И как се нарича тя? Национална, информационна? Това е национална информационна система за учене на тестовете, а уебсайта е lab-test-covid-19. И какво се случва сега на тази платформа, защото разбрах, че тя е на 2 дни? Идеята тук е, че всички лицензирани лаборатории за тестове, за кръвни тестове в България могат да се направят безплатно регистрация. Ние ги проверяваме дали наистина са такива и ги одобряваме. След като бъдат одобрени, те могат да влизат вътре в платформата и да си въвеждат тестовите, от които те са правили. Колко човека са изследвали и какви показатели са. Какви са показателите от тестовете, които са направили? Доктор Георги Тодоров е лабораторен лекар със своя лаборатория в Русе и той изследва пациенти от русенския регион с бързи тестове. Доктор Тодоров, защо се наложи това сами да го правите и да рисувате сами картината на разпространението на COVID-19 в България? Защото това не е професията, защото това на научиха.
Затова платиха дънкопаците парите, защото аз не съм платила една стотинка да се изуча. И сега е време ние да върнем на хората това, което са научили. Аз имах предвид друго, че държавата трябва да направи това, а не вие сами помежду си да се търсите, да се организирате. С кои знания да го направи държавата? Кой в тази държава знае нещо, освен лекарите? Ами аз видях, че в експертния съвет няма нито един клиничен имунолог и попитах доцент Конова защо. Тя ми каза, не знам. Аз също не знам, няма един лабораторен лекар. Това тревожно ли е? Това означава ли, че в момента има картина, която не е обективна? Но това какво се е случило е без значение, то е минало. Въпросът е какво сме направили ние. И какво? Направили сме една платформа, в която ще покажем на хората, че можем бързо да съберем информацията и да освободим страната от това, което в момента се опитва да ми кажат, стой си вкъщи да видим какво ще стане. И нищо няма стане. Искате да освободите страната? Практически да. Като натрупаме достатъчно тестове и стигнем до състоянието на това каква е заразяемостта, болестността и така нататък в страната, Няма да има никакъв аргумент срещу това да продължаваме да накара да ходим с маски, да хванем бактериална пневмония. Вие какъв специалист сте, освен лабораторен лекар? Първо съм лабораторен лекар, второ съм работил твърде дълго и твърде неприятни инфекциозни заболявания в Африка, специално в Гана, и си познавам професията. Как си намирате тези тестове? Купуваме си. Как? Като ги заявим на фирмите. Каква е стойността, колко плащат хората? Около 24 лева. Лошото беше, че първите тестове, които имаше, бяха изкупени от Военно-медицинска академия. И това какво породи? Дивца. И вие не можете да изследвате? Не можехме. Добре, вие поискахте ли да си дадете резултатите на някого, на щаба, на експертния съвет, на РЗИ и РУЗЕ? В щаба, на кой има компетенцията в щаба от лабораторна медицина? Кой му разбирал главата в този щаб от лабораторна медицина? Искам един от тях да го видя. Преди да стана лабораторен лекар, съм бил лекар в село Крушари, лекар на кораб, лекар на БМФ, лекар в Гана, лекар при Ебола, лекар при нормално състояние и като се прибрах в България, отказах вече да се занимавам с индивидуална медицина. Реших да мина към лабораторната медицина. Това е моя избор, имам право на това. Имате ли контакт с вашите пациенти, които са си направили изследвания? Не разбрах въпроса. Примерно тази баба от за която ми казахте 90 годишната. Не 90, 70 годишна. 70. Да, какво за нея? За някой път? Здрава се е жената, надявам се да изпишат. Какъв е този случай нейния? Няма да кажа какъв е случай нейния, по проста причина, че здравните власти в България са приписали повече права, отколкото имат, за репресия върху хората. Тоест, пазите, за да не се случи естествено. Нещо. Добре, в най-общия случай, какво се е случило с нея? Здрава си жената. Ама какво има? Нищо. Искате да кажете, че тя... В момента в инфекциозна болница София, доколкото по мои данни знам, има един болен, и 13 заразоносителя, които ни няма нищо. А тази баба от... До тук за нея. Болна ли е? Здрава ли е? Не казвам нищо. Напеждавате за болна, а тя е здрава? Може би да. Кое ви притеснява в конкретни съдби на хора? Така да обърнем въпроса. Когато един човек има някой го установил, го е набедил за заразоносител с PCR тест, който е правил 5 пъти, докато стигне до верния извод, не можеш този човек да го затвориш, да го такова и да го обявиш това заболяване за особено опасна инфекция. То не е. Твърдите, че има хора, които са набедени за такива ли? За родосите? Твърдят, че не са направени бързите тестове на хората, както правят в Германия. И никой няма никаква идея за картинката в страната. Някои хора са си присвоили повече репресивна власт върху себе си, заради това не искам да кажа нищо. Да дойдат да ме арестуват за това, че говоря нещо. Въпросът е какво сме направили. Организирали сме са българските лекари, да тестваме, да разпитваме, да не е страх, да сме на първа линия, да сложим картинката на това и да обясним. Доктор Тодоров, казахте, че ако достигнете вашите тестове на 300 000 души, общо всички лаборатории, които качат резултати в платформата, ще дадете пресконференция и ще поискате какво? Според резултатите, които ще намерим, ги обобщим и ако онова, което сме намерили е онова, което очакваме, като лекари, лабораторни, инфекционистите да дойдат да ни помогнат, ще обявим, че трябва да се премахне
извънредното положение, защото ще го мотивираме. Трябват ни 300 000, за да екстраполираме така, както направиха корейците. Точно това е. Корейците тестваха 2 милиона души на 50 милиона население. Моя персонал се изпокри от страх. Да, ми да, всеки ден ние сме с нея от 2 нататъка. А преди... Вашия персонал да, го няма? Не, той тук ме е на работа до 1,5. И тогава не тестваме никого за това, защото хората са умрели от страх. Държат се с нас, сякаш това е особено опасна инфекция. Ако генерал Мутафчийски го пусна в особено опасна инфекция, не знам как ще се държи. Искам да го видя. Докато подготвяхме този филм, през последните 3 дни, обобщените резултати от бързите тестове се промениха така. В малката лаборатория в Плевен вече са изследвани 162 здрави хора. 13 от тях са серопозитивни, т.е. те вече са били в контакт с вируса и са изградили имунитет. Това са всъщност над 8% лица с антитела срещу коронавируса. А в платформата към 10 април 670 изследвани лица, 25 от тях са с антитела ИГЖ и още 24 с антитела ИГМ. Това означава, че 3,73% от изследваните само за една седмица имат антитела срещу коронавируса. Приблизително същите резултати постигна и първата група тествани хора в Банско, но официалната политика на властите и исканията на тази група лабораторни лекари, имунолози и инфекционисти за масово бързо тестване изглежда са в истинска колизия. Ще се задълбочи ли противоречието БГ под знака на короната?